Слава да бъде на Бога и тая сутрин, братя и сестри, гости на Църква Светлина на света, приятели на Бога или такива, които идвате тука, за да търсите, за да почукате, за да опитате. Няма нищо лошо в това. Бог почита малката вяра, Бог почита голямата вяра. Обичам да започваме на време и това ще бъде отделна проповед, в която ще говорим, че точността е качество на Бога. Някой може ли да съгласи с мен, че точността е качество на Бога? И ако ние искаме да сме като Него и претендираме, че Той живее в нас, точността трябва да стане част от нашето естество и да го отразяваме. Господи, тук на това място, знам, че има една инерция, един навик, с който идваме понякога в неделя, защото е неделя, защото трябва, защото какво ще кажат другите, но отвъд това нещо. Аз съм тук на това място, защото вярвам, че имам среща с Бога тая сутрин. Амен. Вярвам, че Той е приготвил нещо специално за мен, за нас, за този град, за майка ти, за баща ти, за някой, за който се молиш или го издигаш, без значение. И аз искам необичайно тази сутрин да започнем с една молитва и с вяра, да издигнем нашата сестра и приятелка Елица, която се прибрава в Шумен, защото нейният баща, доста тежко състоянието му се открили, че и му предстои операция на злокачествен тумор на бъбрика с засегнати бял и черен дроб, и операцията на голям тромб, който застрашава сърцето. Господ да премахне и тумора, и тромба, и отдолу тя е написала за Негова слава. Амин. Ние няма да започнем тая сутрин тъжно или тежко, или обезпокоени поради това нещо, защото Бог е способен, братя и сестри. Амин. За Него няма никакво значение дали ще сътвори нов човек или вътре в сърцето на този човек, в тромба или в дроба му, Той ще извърши тези неща. Издигнете ръка към Бога и нека се молим за Него. Господи, благодарим Ти тая сутрин. Благодарим Ти тая сутрин. Благодарим Ти тази сутрин, че ръката Ти не се е скъсила. Че Твоята сила не е свършила, че не е намаляла, че Ти нямаш лимит. Но Ти си силен, Господи, на силите. И цялата църква сега се съгласяваме за бащата на Елица. Твоята сила да слезе върху цялото му тяло. В името на Исус Христос. Да бъде всичко изцерено, възстановено. Той да бъде укрепен, Боже мой, освободен. Точно както е написано. За Твоя слава. Амин. Нека да го хвалим заради това нещо.
Ти си моя Бог. Yeah.
Господи, Боже, свят си, свят си, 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 Господи. Исус, тази сутрин ние ти благодариме за Твоята милост и за Твоята подкрепа и за това, че в Тебе, Господи, ние имаме сигурност. В Тебе, Господи, ние имаме бъдеще и надежда. В Тебе, Господи, ние имаме спасение и изцеление на нашите болести. В Тебе, Господи, ние имаме утре. И аз ти благодаря, Исус, че ти си всичко за всеки. Аз не зная в какво си днес, но знаеш ли, няма нужда аз да зная. Важното е Исус да знае. Аз не зная в какво се намираш ти днес, аз зная в какво се намирам аз и зная, че Исус знае. Можем ли всички да кажем това, което повтаряме често? Исус знае. Тази сутрин знам, че Исус знае моя живот, моето сърце, моите мисли. Можеш ли да отвориш тази сутрин умът си, докато пееме следващата песен? В дух на поклонение да затвориш очите си и да гледаш към Исус. И да търсиш от Него подкрепа, не от обстоятелства, не като едно разбушувано море да се блъскаш от проблем в проблем, а да чакаш милостта на Исус, да чакаш Той да ти говори. Знаете ли, Бог говори наистина, но ние сме тези, които забързани в нашите решения пропускаме Неговото говорене. Можеш ли през следващата песен да отвориш ушите си, ушите на сърцето си, да затвориш всички останали уши, които викат към Тебе, всички гласове, които викат към Тебе, и да разпознаеш Исус. Той няма да вика. Тази сутрин Исус няма да вика. Той ще говори с нежен глас. Ние сме тези, които трябва да го послушаме тази сутрин. Можем ли да направим това през следващата песен? Да се поклониме на Царя на царете, да отдадеме слава на Господаря на господарите. Да те усещам.
Кажа нещо на църквата и на всички. Библията говори Отец, който е в тайно. И това за мен е най-съкровеното нещо. Когато Бог, ние не го познаваме 100%, славата му, величието му, виждаме около нас, творението, само къде почнем да мислим, какво е създал, как го е създал, колко е велик. Жертвата на Христос, как дойде, отказа се от сина му заради мен, заради всеки един от нас. И тоя Бог иска да бъде на тайно място с мен, на тайно място с теб. Това е най-ценното нещо, най-важното нещо. Затова ви насърчавам тази сутрин. Пристъпвайте към Бога. Имайте тази увереност, че Бог чака теб, не някой друг, не пастора, не хвалението, не цялата църква. Исус чака теб. Иска лично от теб да кажеш нещо. Това е истинската вяра, истинското християнство. Когато Исус с теб, християнство, което никой не може да открадне после от теб. Мнението на хора не могат да го разрушат. Защото това е истинското нещо, което Бог иска. Лично с теб, лично с мен. Да даде увереност, да даде сила. Откъде идва вярата, силата, надеждата и любовта? От срещата ни с Бога. Това нека през това време, през хвалението и молитвата, знаем с вяра да стоим, че Бог иска да бъде с нас. Господи, благодаря Ти, че Ти в тайно ни чакаш, Боже. Че Ти си верен, Господи. Твоята кръв, Твоята жертва е достатъчна, Господи. Нека тая сутрин в никой от нас да няма крепост, Боже, предразсъдък, мисъл или съмнение точно в това. Твоята любов, че Ти ни чакаш, Господи. И аз Ти благодаря, че Ти отделяш време за всеки един от нас, Татко. Аз Ти благодаря, че Ти си готов да посрещнеш всеки един. Че Ти стоиш на вратата и хлопаш, Господи, да влезеш в нашия живот, да влезеш в нашето сърце. Да Ти видим, Господи, колко си красив, колко си прекрасен. Тая сутрин Ти издигаме, Боже. Нека Твоята сила, нека мир, правда и радост в Святия Дух царува в живота ни, Господи. Нека изпълва сърцата ни, Татко. Нека пълната свобода, Господи, която Ти изработи за нас. Свободата в Твоето присъствие, в Твоята любов, Боже. Да се зарадваме в Теб тая сутрин. Да Те видим, Господи, и да Те познаем. Защото си велик, чудесен и добър, Боже. И Ти дойде, Господи. Ти дойде като истинска светлина на този свят, Боже. За да осветиш всеки един човек, Господи. И Ти си светлината. И тази сутрин Те моля, свети в нас, Господи. Свети да бъде осветено всяко едно място в нас, Боже. В нашите сърца. В нашия живот, Господи. Елай, царувай като Бог, като цар и като спасител. Като един любящ баща, Боже, чиято любов е над всяка друга. Чиято любов не можем да помислим или да обхванем, Боже. В името Исус. О,
се покланям, идвам да ти кажа, ти си мой Бог. Ти си те чудесен, ти си те прекрасен, ти си те достоен, Бог вели. Идвам да те хваля и да се покланям, идвам да ти кажа, ти си мой Бог. Ти си тъй чудесен, ти си тъй прекрасен, ти си тъй достоен, Бог вели. Живия, възкръсналия Христос не е тук само в някаква нарочена дата от хората,
но Той е всеки ден на това място, всеки ден в нашите събрания. И аз благодаря за това, че вие сте привлечени от Бога да бъдете тук на това място. Защото Исус каза, никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец. Аз вярвам, че никой от вас не е привлечен от харизмата на човек, от някаква мъдрост или от някаква принуда. Всеки един от вас по едно време в неговия живот е срещнал живия Спасител. И аз съм изключително благодарен, че тази църква стои, защото Библията казва, първо Йоанна е записано, че всичко, което е родено от Бога, побеждава света. И аз съм благодарен, че ние стоиме в Божията воля и в Божието присъствие на това място. Заповядайте да седнете. Преди да направя съобщение, искам да кажа няколко думи. Когато срещам хората, аз обичам да говоря за Христос и за нашето лично взаимоотношение с Него, защото това е всичко най-важно за един човешки живот и всичко останало проистича от нашето взаимоотношение с Бога. Но понякога хората ми питат, защо тази църква? Защо да дойда в тази църква? Какво бих казал с няколко думи? Да, мога да кажа много свидетелства за спасение, за изцеление, за освобождение, но понякога трябва да кажеш няколко думи и си казвам, какво бих казал за църквата? С две или три думи. Винаги добрите вести. Тук неща се случват, тук Бог работи, винаги имаме какво да кажем, винаги имаме добра вест, която не е просто като някоя рекламна агенция, която говори добри новини, но ние казваме за силата, за възкръсналия и за живия Спасител, който работи в човешките животи. Бих помолил Бойка да дойде да сподели нещо. Интересно, последните 6 месеца бях виждал само 2 пъти на събрания. Изведнъж нещо стана в нейния живот и тя не пропуска нито едно събрание. Здравейте на всички! Благодаря, че съм сред вас и че Господ ми даде тази възможност да ви кажа, че много ви обичам, че много съм доволна, че ходя на тази църква. Просто всичко си идва отвътре, със сърцето и с и живота, който продължава, макар че съм в църквата. Тъй като ежедневието е много забързано, имам много ангажименти, много такова, но винаги намирам време да дойда тук. Благодаря на моите деца, че те ми показаха пътя, защото те бяха тези, които ме доведаха на църква за първи път. Благодаря на Господа, че ви има. Благодаря на Господа, че има и такива хора, които ни дават. Много съм доволна. Само искам да споделя този факт, че в сряда бях свободна и дойдох на църква. Тук имаше пастор, който не е българин и просто се помоли за моето здраве. На мен ми предстои тежка операция на клапата на сърцето. Казвам ви, от тогава спа спокойно и дишам спокойно. Аз не можех да се поема въздух. Сега в момента дишам спокойно. Благодаря ви в името на Исус. Амин. Да, аз сама пожелах. Просто говоря с Миленка на Тошко, съпругата ми е позната. И казвам, гледам ви, вие общувате с Бога. Някой си дига ръката така, някой така. Аз не мога да направя това. Не ми идва, не знам кога да вдигна ръка, не знам кога да протегна ръка. Тя вика, не се притеснявай, то само ще се дойде всичко. Но аз го чувствам, просто го чувствам със сърцето. Може да не дигам ръката така, може да не я правя така, но аз го чувствам със сърцето. Спа спокойно и съм добре. Да, и предадах живота си на Исус, да. Слава на Бога, тя преди няколко седмици предаде живота си на Христос и разликата е огромна. Както казах, за 6 месеца тя беше дошла само 2 пъти, но когато се покая и помоли Христос да стане нейен Господ и Спасител, живата вяра в взаимоотношението с Бог е прави тя да бъде тук, да слуша Божието Слово и да получава чрез вяра чудесата на Господа. Има още един човек в събранието, казва се Ангел, би ли дошъл да кажеш нещо? Ти също си може би от 2 седмици тук. Хората ни те познават. Благодаря. Добър ден на всички. Казвам се Ангел Ангелов. Много съм притеснен, извинете ме за това. Винаги, когато излизам да давам свидетелство, има тая отговорност, която, нали, искам да предам на хората, понеже аз също бях невярваш. Моя живот беше много бурен, като още като бях на 13 години започнах да вожи много живот.
тръгнах по лоши пътища. Така вървях напред, нали, минаваха годините, живеех по този начин. Пиех, пушех, взимах наркотици и всякакви такива неща. След време, нали, срещнах едно момиче, ожених се. Тогава спрях, нали, да правя някои неща, не напълно. След това се появи моя син, говорих ви за стария ми живот. Така, после... Значи, изгубих всичко за среща на Исус. Разделих се с жена ми. Изгубих абсолютно всичко. Семейството ми, близките ми, майка ми, баща ми. Никой не искаше въобще да говори с мене, понеже се бях превърнал в един голям лъжец, живеех в един голям грях. И реших да избягам от България. Това беше истината. Отидах в Италия, отидах в една комуна за наркозависими. И там, чрез християни, чрез Божието Слово, много бързо Бог докосна сърцето ми. Аз още на втория месец се кръстих и започнах да живея наново. Преди две седмици, преди един месец дойдох, стоях там 3 години. Бях в църквата, помагах, имах отговорности, но смятам, че трябваше да се върна тук, защото трябва да бъда близко до сина ми, да бъда близко до семейството ми. Виждам, че Бог работи в тяхните животи, защото днес тук с мен са баба ми, баща ми, хора, които въобще не съм очаквал, че могат да имат някакъв интерес. Виждам, че Бог работи, използва мене да влезне в тяхните сърца и надявам се наистина това да се случи, те да се кръстят, да станат християни и да променят живота си, както аз съм го направил. Аз благодаря на Бог, че Той наистина ме освободи от всичко това. И ви казвам, че има Бог и Той съществува. И е направил много чудеса в живота на хората. Аз го видях и го изпитах с моето сърце, с моя живот. И слава да бъде на Него. Искам само да помоля да се помолите за баща ми, казва се Петър, защото не е добре с слуха. И се надявам, че с обща молитва той може да се изцели. Как дълго в църквата? Ами аз като си дойдах от Италия, отидах на една църква, отидах на втора. Само че не видях хора, които служиха на Бога. Не искам да критикувам никой. Може би моето сърце не е било подготвено за тези църкви. Може би Бог не е бил отредил да бъде там. И аз се бях по-отчаян накрая и викам, ма това ли? Защото модела, който ние следвахме там, беше наистина... Ние живеехме наистина... Имаше хора около мен в Италия, които наистина служиха на Бог от сърце с години. И аз виждах тяхната любов към всички хора. И нещо потърсих, нещо подобно от тук, но не можах да го открия в първите седмици, няма нищо. След това Бог по някакъв начин се бях отчаян, нали? И се рових в интернет. И попаднах от всички църкви, представете си, толкова много църкви, дето са в Пловдив. Попаднах точно на тази църква. Пуснах едно клипче за 5 минути, чух как се проповяда Божието Слово и усетих, че трябва да дойда тук. Бъди благословен. Слава на Бога! Винаги добрите вести! Аз съм изключително благословен. Една секунда. Аз съм изключително благословен заради това, което Бог прави. Този човек не познава никой. Никой не го е привлекал тук. Аз вярвам, че Божията любов, Божието присъствие и специфичните неща, които Бог има за всеки човешки живот, правят определени хора да идват на това място. Ние ще се молим за твоя баща, пастор Клей, ще има молитва за болни след службата и по време на службата. Църквата, ако си питаш защо си тук, каква е твоята мисия, виж колко много хора имат нужда от теб и от църква Светлина на света. И аз знам, че църквата е като един магазин. Тук има продукти, които ти взимаш, но когато си отидеш, ти трябва да сготвиш в твоя живот. И твоя живот има определен вкус. Вкуса на твоя живот е начина, по който ти си го приготвил. Отговорността на проповедниците в църквата е да търсят Бога, да проповядват чисто Божие Слово, такова каквото е, и такава храна, каквато Бог иска да даде към църквата. Но нашата отговорност е как ние ще сготвим тази храна в живота си. И ако не си достатъчно доволен от вкуса на твоя живот, не се отказвай, продължавай. Ние имаме събрание всяка сряда в 6:30 през седмицата, 18:30 вечерта, младежки събрания в събота
от 18:30, събрание за възрастни в събота в 10 часа, молитвени събрания в петък от 18:30 и нашата неделна служба от 10 часа сутринта в неделя. Този вторник, в следващата седмица, ще имаме нашите събрания за момичета и момчета, младежи, в които ще разискваме различни теми, които са много практични и отново важни за вкуса на нашия живот. Така че насърчавам ви, млади хора, не го пропускайте. Преди да кажа няколко думи за нашето дарение, искам само да ви напомня за тези пликове, зелени пликове, в които ние можем да пускаме нашите обещания за кампанията, която сме приели, да изпълним до октомври месец, да изплатим всяко задължение на църквата. Също така има бели пликове, в които вие може да посочите, ако давате дарение за кой отдел, тъй като Бог ви е дал сила, дал ви е воля, свободна воля в взаимоотношението, което имате с Него, да направите избор за кое точно служение в църквата да посеете и може да го отбележите. В Второзаконие 8 глава, 18 стих се казва: никога да не забравяме, че Бог е този, който ни дава сила да придобиваме богатство. И когато говорим за богатство, понякога в нашето съзнание изниква някакъв лукс, изникват яхти, хеликоптери, купища, пари или големи къщи. Но когато Бог има предвид за богатство, Той говори за материални блага, неща, които са напълно достатъчни за нашия живот. И когато ние даваме място на Бога, когато ние го почитаме с нашите десятъци и дарение, Той е този, който продължава да ни дава сила, да ни благославя, защото ние зачитаме авторитета и зависимостта си единствено от Бог. Тази система на този свят има много обещания, но тя не може да ни даде нищо, тъй като тя се опитва чрез едно общество, което постоянно пропада, да снабдява нуждите на хората, които нужди могат да бъдат снабдени само чрез вяра в Бога. Така че няма какво да гледаме на обществото, няма какво да гледаме на обществени системи. Нашата сила, нашето здраве, нашите благословения идват единствено от Господа. Така че аз ви насърчавам, сейте днес в това служение, защото по свидетелството, което чухте, аз вярвам, че това е добрата почва и ако ти сееш в добра почва, непременно ще пожениш. Сейте също и чрез вяра. Вярата не е емоция. Поради тази причина аз не искам да въздействам емоционално върху вас. Вярата е убеждение. Посейте според убеждението, което Бог ви е дал в сърцето. Насърчавам ви да бъдете с отворени сърца към Господа и да бъдете чувствителни към това, което Той ви води. Моя сила, моя канара, и на теб аз принадлежа.
Господи, благодарим Ти и сме в очакване да видим какво си приготвил за всичко останало в тази служба, Боже мой. Кланяме Ти се. Може да седнете, искам да ви още една добра новина да ви дам само и да ви зарадвам с още нещо, след което пристъпваме към оная красива част, която Бог ще ни получава в Неговото Слово. Бяхме обявили, че вчерашния ден на 26-ти ще проведем един базар и разпродажба на неща, които хората от църквата биха дарили. И въпреки, че нещата не бяха толкова много и честно казано не много хора откликнаха в даването, нещата бяха достатъчни да създадем такова нещо. И вчера искам да благодаря от Божие име на 10 човека, най-малко бяха доброволци, които дойдоха и буквално се изпържиха на слънцето, да стоят цял ден навънка, да се усмихват на хората, да показват добро отношение и да се забавляват. И в крайна сметка Бог благослови нашето търпение с 130 лева, които ние събрахме, които чрез нещата, които вие дарихте, нещата, които хората продаваха, се слагат за погасяването на кредита с вяра, че ще продължим да правим такива неща. Хората питаха, ама всяка събота ли ще правите така? Всеки месец ли, наистина ли, давайте. Бяха много насърчени хората от квартала. Искат буквално да го правим. Така че в скоро време отново ще направим апел към вас да давате нужните си неща. Така че ето, неща, които стоят непотребни в вашите мази, шкафове или нещо друго, могат да отидат за нещо полезно. Амин. Бог да благослови всеки един, който е участвал с нещо, в това нещо. Брат Крис, нямаме търпение да чуем Божието Слово. Oh, it's lovely to be with you. Невероятно е да бъдем отново с вас. I'm sorry my wife Susan is not here. Много съжалявам, че съпругата ми Сюзан не е тук. But she is in America. Тя трябваше да бъде в Америка. Helping our daughter Mary. Помага на една от нашите дъщери Мери. Who has two little children. Която е с две малки дечица. And she needs some time and help. И тя просто нуждае от време на помощ. Because they have a very big decision to make. Защото им предстои да вземат много голямо решение за живота си. Whether to leave their home. За това дали да изостават дома си. And move to minister. И да се преместят да служат в съвсем другата част на Америка. So she's gone there just to give. И тя просто отиде там, за да се погрижи. So that our daughter Mary can sleep. За да може нашата дъщеря Мери да поспи, да си почине, да бъде освежена, достатъчно освежена, че да може да чуе от Господа онова, което Той иска от тях да направят. But she would love to be here. Но разбира се, тя щеше много да се радва да бъде тук. She sends you her love. Изпраща ви своите поздрави. It's lovely then if you said, how is Susan? How is Susan? Страхотно е, ако всички кажем, здравей Сюзан, как си Сюзан? She is very well. Тя е много добре. So I'll take your greetings to her. И аз ще отнеса вашите поздрави към нея. Thank you, Lord Jesus, that благодарим ти, Господи Исусе, за това, че ти си тук. Oh, that you're risen from the dead, за това, че right ти възкръснал смъртта и си тук между нас днес. We ask that you'd open our eyes, молим те ти да отвориш очите ни, за да видим повече от теб, повече от твоята истина, повече от твоята любов, повече от твоето присъствие. Amen. Амин. Well, in March we had a great privilege. През март имахме страхотната привилегия. Some years ago somebody gave us half the cost to go to Israel. Преди години един човек ни даде половината от това, което щеше да ни струва едно евентуално пътуване до Израел. A little bit before Christmas somebody gave us the other half. Обаче малко преди Рождество друг човек ни даде другата половина от сумата, от която се нуждаехме. И познайте какво, през март успяхме да отидем до Израел. And some of the things were amazing. Някои от нещата, които видяхме, бяха просто удивителни. I think one of the most moving things. Мисля, че едно от най-докосващите неща беше. We stood on the paving stones of the judgment hall of Pilate. Че можахме да отидем върху павираните камъни на мястото, където Пилат е осъдил Исус.
where Jesus stood and was condemned to die. Там, където Исус е стоял и е бил осъден да умре. They dug down and found the actual place. Там те са направили разкопки и всъщност са стигнали до самото до паважа, самото място, където той е бил осъден. Jesus stood there condemned to die. И само като си помисля, че Исус Христос е стоял там, за да бъде осъден. Not because of my sins. Not because of his sins, but because of my sins. Не поради негови собствени грешки, а поради моите грехове. And then I'd like the photo of the place of the skull. И също така, Yes, there's a photo. Ако можете да пуснете снимката на скалите, които приличат точно като скелет. We can read about it in Matthew. Можем да прочетем за това в Евангелието на Матей. It's in Matthew chapter 27. В 27-та глава на Матей. And how they led Jesus out in verse 33. Как изведоха Исус в 33-тия стих. Yes, just verse 33 of chapter 27. И като стигнаха до едно място наречено Голгота, което значи лобно място. There. And there's on this rock face. И на това каменно лице. You can see a skull. Можете да видите буквално един череп. There are caves and there are two caves Има пещери, двете пещери приличат все едно са очи. One for the nose. Също така и една има, която наподобава нос. And the long one for the mouth. А по-дългата пещера наподобава уста. And that's why it's called the place of the skull. И затова се нарича, при нас е преведено лобно място, на английски място на скелета, на черепа. Jesus would have been led out through the Damascus gate. Исус беше преведен през Дамаската порта. Up the hill to Mount Нагоре по хълма до хълма Мория. And there at the place of the skull. И след това на лобното място Голгота, на което беше разпънат, или мястото на скелета. To actually see where Jesus died for me. Усещането наистина да видиш мястото, на което моя Господ умря заради мен. Thank you, Jesus. Благодаря ти, Исус. That you suffered in my place. За това, че ти пострада вместо мен. That you paid the price. За това, че ти плати цената за грехов, за всеки един грях, който съм извършил. That you shed your blood. За това, че проля собствената си кръв. That I could be forgiven. За да може на мен да ми бъде простено. За да мога аз да бъда измит. There was one time I had a very clear vision. Веднъж аз получих едно съвсем ясно видение. I was kneeling at the foot of the cross. Бях паднал на колене при лоното на кръста. And the blood was coming down. И кръвта на Господа се стичаше и капеше върху мен. And each drop made a large part of me shining white. Една капка, която падаше върху моето тяло, буквално го правеше да свети в бяло. Until I was completely clean. До тогава, докато не бях целия очистен. And then I said, Jesus, I want my heart washed clean. Но тогава казах, Господи, искам не само тялото, искам и сърцето ми да бъде очистено. The things I love. Нещата, които аз обичам. And Jesus washed my heart. Тогава Исус уми и моето сърце. And then I said, Jesus, I want my mind, the things I think about washed clean. Господи, но аз искам и ума ми да почистиш, нещата, за които си мисля. And the blood touched my thinking, И неговата кръв докосна и моят ум. Oh, Jesus took so much. Исус понесе толкова много. And as he cried out in the darkness. И когато той извика в мрака. My God, my God, Боже мой, why have you forsaken Боже мой, me? Защо си ме изоставил? It was when all the sin of the world was placed on him. Тогава точно целият грях на света беше изложен върху него. And in the darkness he paid the price. В мрак той плати цената. The price of God's judgment that we should have paid. Цената на Божията присъда, която ние лично трябваше да заплатим. And then after a little while, и не след дълго, he gives a great triumphant shout. Той издаде един велик победоносен вик. It is finished! Свърши се! It's all paid for! За всичко съм платил. Oh, I think when all the credit on your buildings is paid for. Мисля, че когато заплатите за целия кредит за тази сграда. You will shout, yes, мисля, че всички ще извикате, да, свърши се. Oh, you will be so happy. И ще бъдете толкова щастливи. But Jesus took all the penalty and cried, Но Исус пое пълната цена за нашите грехове и извика, свърши се.
защото всичко, което трябваше да бъде заплатено, той го направи. We do not have to get out some money. И не е нужно да вадим пари and pay for our salvation. И да плащаме за своето спасение. Oh, we could never pay for it. Защото никога не бихме могли да заплатим за него. Прекалено скъпо е. But it's already been paid for by the death of Jesus. Но за него вече е заплатено чрез смъртта на Исус. Така че на нас да ни бъде простено. And then we know just near the place of the skull. И много близо до мястото на този скелет или до Голгота. Имаше една градина. And two people, Nicodemus and Двама души, Joseph, Никодим и Йосиф от Ариматея, went to Pilate, отидоха при Пилат and asked permission for the и помолиха позволение да им бъде дадено тялото на Исус. And they took the body down взеха from the cross, тялото, свалиха го от кръста and took it into this garden. И го отнесоха в тази градина. It's just about 100-150 meters. Тя се намира на около 100-150 метра от Голгота. So could we have the next picture? Можете ли да пуснете следващата снимка, ако обичате? That's a picture of what the tomb would look like. Това е снимка на гроба. With a large stone. С големият камък. And there is the garden. А ето това е място, градината. If we could have that picture up for a little while. Задръжте за малко тази снимка, ако обичате. They think this is the actual place where Jesus. Историците смятат, че това е мястото, на което в действителност е било положено Исусовото тяло. It is the only tomb that is near the place of the skull. Който е в близост до Голгота. And there is even the archway you may just be able to see. Има една арка, на която може да успеете да я видите. Of an ancient Byzantine church. На една древна византийска църква. And so they had the empty tomb. Там е бил празният гроб. As the sort of focus place for their worship. И той е бил като основно място, където те се събирали, за да се покланят, тази византийска църква. Когато са се покланяли, те са можели непрекъснато да виждат, че гробът е празен. They think that this is the right tomb. И те смятат, че това е гробът на Господа. Because it's the only tomb in the area. Защото е единственият гроб в околността. Where the burial chamber is on the right as you enter. Където погребалната стая се намира в дясната страна, като след като влезеш. Може ли следващата снимка? Следващата. There you can see. Виждате ли самото място? Where Jesus was където Исус е бил положен. Oh, it's empty. There's nobody there. Но тайно е, то е празно, защото yes! там няма никой. Исус отново е жив. Oh, thank you. Благодарим ти, Боже. Oh, and you can look at that and think, wow. И можете да гледате на тази снимка. That's where Jesus was laid. И да знаете, че това е място, на което Господ действително е бил положен, но днес той е възкресен. Nobody there. Там няма никого. Oh, thank you. He's alive. Благодарим ти, Боже, за това, че Исус е жив. Той победи смъртта заради нас. И ние трябва да бъдем хора, които познаваме победата на нашия Господ Исус. Победата му над смъртта. Благодарим ти, Исус, че ти възкръсна. Чудесно е да имаш надежда, когато някой почине. My father was 82 years old. Когато баща ми беше на 82 години. And he wrote to me a letter. Ми написа едно писмо. And he said I want to change my life from being там пишеше: сине, искам да променя живота си, повече не искам да бъда материалист. Искам и аз да стана духовен. Can you help me? Ти ще можеш ли да ми помогнеш в това решение? I read the letter. Четях писмото. I began to cry. И започнах да плача. I passed it to my wife. Показал го на моята съпруга. Тя започна също да плаче. Децата дойдоха и казаха: мамо, тате, какво става, бе? So we gave them the letter. И ние съответно им дадохме писмото. And they were just so happy. И те толкова много се зарадваха. That their grandfather that they loved. За това, че техният дядо, когото те толкова много обичат, wanted to become a believer in Jesus. Иска да стане вярващ в Исус. And he lived till he was almost 91. Той живя почти до 91 години. And we had a wonderful celebration. И имахме невероятно тържество. And there was almost as though angels joined in the singing. Беше така, сякаш ангели се бяха присъединили и пееха с нас. Беше удивително. You see, the resurrection is real. Вижте, възкресението е истина. And it transforms how we live, how we think. И то е нещото, което променя начина, по който живеем и по който мислим. Oh, and then I'd like to look at John.
Искам сега да погледнем в Евангелието на Йоан, 20-та глава. Поне така си мисля. Yes, John 20. Да, Йоан 20-та глава. And if we could read verse 19 to 23. Ще четем от 19-я до 23-я стих. А вечерта на същия ден, първият на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха събрани учениците, беше заключена поради страх от юдеите, Исус дойде, застана на средата и им каза: «Мир вам!» И като изрече това, им показа ръцете и ребрата си. И учениците се зарадваха, като видяха Господа. И Исус пак им каза: «Мир вам! Както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас». И като изрече това, духна върху тях и им каза: «Приемете Святия Дух, на който простите греховете, простени са им, на който задържите, задържани са». Oh, there are plenty of things which could bring us fear. Има толкова много неща в живота, които довеждат до страх. All your gas comes through Ukraine. All the gas to Bulgaria comes through Ukraine. Всичката газ, която се вкарва в България, идва през Украйна. 7 times last night Russian jets flew over Ukraine airspace. Поне 7 пъти снощи украински, извинявайте, руски бойни самолети летяха над Украйна. There is much problem there in that country. В момента в тази държава има много проблеми. What will you do if the gas is turned off? Какво бихте направили, ако изключат притока на газ? How will you run your car? Как ще карате колите си? Oh, there are many difficult things. Има много трудни неща, трудни моменти. Jesus comes in the midst of our fears, вижте, our anxieties, our worries. Господ Исус идва посред нашите страхове и безпокойства. And he says, peace. И той ни казва: мир вам. And he shows us the mark of the nails in his hand. И той ни показва белезите от пироните в своите ръце. The mark of the spear in his side. Белега от копието на неговата страна в ребрата му. Where the blood and water flowed out. Там, откъдето протекоха кръв и вода. And he says, peace. И той казва: мир вам. Мир. Peace for your future. Мир за вашето бъдеще. Peace for your present situation. Мир за вашата настояща ситуация. Peace with God. Мир с Бога. Oh, that one day you will see him face to face. Защото един ден вие ще го видите лице в лице. And you won't have to hide in И тогава shame, няма да се налага да се крием в срам и страх заради нещата, които сме правили. Because you've been washed clean by Защото the blood of Jesus. Защото ние сме очистени от кръвта на Исус. Jesus wants us to live without anxiety. Вижте, Исус иска ние да живеем без никакви тревоги и безпокойства за бъдещето си. Because not only did he die and rose. Защото той не просто умря и възкръсна. But now he ascends to heaven. Но той се възнесе в небето. And he has all authority in heaven. И на него е дадена цялата власт. And on earth, както на небето, така и на земята, където сме ние. That is who Jesus is. Ето това е нашия Господ Исус Христос. And he controls the world events. И той контролира всички събития по света. So some of you may think, well, what is he doing in Ukraine? Може би някои от вас си мислят, добре, какво прави тогава той за Украйна? Let me tell you what's happening in Ukraine. Нека ви кажа какво се случва в Украйна. It will not be on your news. Нещо, което няма да прочетете във вашите новини. But right across that country. Но в цялата тази страна. Christians of all denominations. Християни от най-различни деноминации. The Orthodox. Православни. Are meeting with the Catholics. Се срещат заедно с католици. Who are meeting with the Pentecostals. Които се събират заедно с педесятни. Които се събират заедно с баптисти. And they're kneeling on the streets, crying out to God in prayer. И всички те са на колене по улиците в молитви заедно. You see, Putin has done what no one else could do. Вижте, Путин направи неща, които на никой друг нямаше да му дойде на ум да направи. He has broken down the dividing walls of hostility between different churches. Той без да иска разчупи всичките стени на вражда между различните църкви. As together they call Защото upon God те заедно викат към Бога for that nation. За своята нация. Невероятно. Вижте, Исус може да преобръща нещата, които изглеждат толкова зле. In ways that
и да ги преобърне в неща, които ние дори не бихме могли да си представим, че са възможни. Защото нашия Господ управлява и на Него е дадена всичката власт и сила. И Той знае много добре какво прави. Ще дойде ден, в който Той ще се върне в слава на това на земята. Благодариме Ти, Исус. За това ние можем да имаме мир в този тревожен свят. Oh, every time you look at the news. Всеки път, когато слушате или гледате новините, you could have fear and worry and може би идват страх, тревога, безпокойство. Look again at the risen Christ. Но моля ви, погледнете отново към възкръсналия Христос. Oh, he has won the victory. Защото Той е спечелил победата. And just a drop of his blood и една капка от Неговата кръв може да смаже главата на врага и да разчупи всичката му власт на този свят. Когато го видяха, учениците се изпълниха с толкова много радост. Хората на Възкресението, които вярват във Възкресението, са хора изпълнени с радост. Спомням си за една църква, когато бяхме в Непал. The temperature was about 40 degrees. Температурата навън беше около 40 градуса. And the worshippers. Но поклонниците. They were worshiping like this. Те се покланяха на Господа и изкачаха 40 градуса, а те пълни с радост. Why? Because they knew Jesus. Защо? Защото знаеха, че Исус е възкръснал. And in the name of Jesus we have the victory. И в името на нашия Господ Исус ние също имаме победа. Oh, people of resurrection are people хората full на възкресението са хора изпълнени с радост. Because we've got the victory. Защото на нас е дадена победата. Because we can conquer защото the enemy. Защото ние можем да победим врага. By the blood of the Lamb. Чрез кръвта на Агнето. By the word of our testimony. Чрез силата на нашето свидетелство. Now, we had some testimonies today. Днес чухме няколко свидетелства. But we all have one great testimony. Но всички ние имаме едно огромно свидетелство. Jesus lives. Исус Христос е жив. Amen. Oh, the people filled with joy. Учениците се изпълниха с радост. And to be people full of hope. И също така с надежда. You see, and then Jesus breathes on them. След това Исус вдъхна върху тях. Let me just borrow this. He breathes on them. Той вдъхна върху said, тях. Receive the spirit и каза, приемете духът на живия Бог. As the Father has sent me, защото so както I'm sending Отец е изпратил мен, така и аз изпращам вас. And in so many places the church is на толкова много места църквата вече е пълна с живот. Let me give you some examples. Нека ви дам няколко примера. Oh, did you know in China? Знаехте ли, че в Китай they think about 20% в Китай смятат, че вече 20% от населението са вярващи. Алелуя! Wow. И то в една комунистическа държава. Wow. There are places in China where the има места в Китай, където официалните власти идват в църква and say, would you like the best place in our town и казват, to build a church? Искате ли да ви предоставим най-доброто място в нашия град, за да си построите църква? Amazing. Удивително. And there are other places where many believers, има други места, на които много вярващи they are martyred for their faith. Стават мъченици заради своята вяра. But nothing stops the life но нищо and growth of the church. Не може да спре живота и израстването на църквата. Wow. Did you know the biggest Muslim nation? Знаехте ли, че най-голямата мюсюлманска страна is called Indonesia. Това е Индонезия. And they estimate about 30% и те смятат, че около 30% от нейните жители са новородени. And there are huge churches. И там има огромни църкви. Some 12,000 gather. В някои от тях се събират по 12 000 души. That's amazing move of God's Spirit. Има едно невероятно раздвижване на Божия дух сред мюсюлманите. So many are turning to Christ. Толкова много от тях се обръщат и предават живота си на Христос. They hate the violent Islam. Че те мразят вече жестокостта в исляма. And it turns them to Christ. И това ги обръща към Христос. A friend of mine, един мой приятел, who is a Muslim who's saved, който е мюсюлманин, но вече е спасен,
he knows a number of Al-Qaeda Muslims who have been born again. Той познава доста членове на Al-Qaeda, които вече са новородени. Невероятно. You see, we need to know, we have the victory. Вижте, ние трябва да знаем, че на нас е дадена победата. The biggest church in Baghdad has about 2000 people. Най-голямата църква в Багдад и в нея ходят около 2000 човека. The pastor there Пасторът там has about 70 Iraqi soldiers guarding him. Е пазен от около 70 иракски войници. Because his life is in so much danger. Защото живота му е в застрашен. And the main means of evangelism И основният начин, по който те евангелизират, is not preaching on the street. Е не като проповядват на улиците. It's that Jesus appears to Muslims. А сам Господ Исус се явява на мюсюлманите. They see him. Те го виждат. And instantly they are saved. И на мига предават живота си на Господа. And then they come to this pastor. След това отиват при този пастор. And say, "Pastor, we must be baptized as believers in Jesus." Трябва да се кръстим като вярващи в Исус. Невероятно. The same is true in Algeria. Също се случва и в Алжир. Thousands of Muslims have found faith in Jesus. Хиляди мюсюлмани са открили вярата в Исус. And when Ashley Smira was, когато you know him, he Smira, comes here вие го знаете, понякога speaks. Той идва тук и проповядва. He was in Algeria. Когато той е бил в Алжир. And he had a group of soldiers guarding him. Група войници също са го охранявали. But he was told you may go anywhere and preach the gospel. В същото време му казали може ходиш където си пожелаеш и да проповядваш благата вест. In this Muslim country. В тази мюсюлманска страна. You see all over the world God is doing amazing things. Вижте по целия свят Бог върши невероятни неща. Because Jesus is alive. Защото нашия Господ Исус е жив. Той е възкръснал от смъртта. And people meet him. И хората се нуждаят от него. They're touched with his power. И те са докосвани от неговата сила. And the power of Jesus brings healing to people. Силата на Господ Исус Христос донася изцерение в живота на хората. You see, we need to be people who know about the resurrection. Ето защо ние трябва да бъдем хора, които познаваме възкресението. It's not just a story in the Bible. Защото това не е просто една история в Библията. It's that Jesus is risen and he's here amongst us. Исус Христос е възкресен и той е тук между нас. And he gives to us the power of his spirit. И той ни е дал силата на своя дух. To go and be witnesses за да можем да отидем да бъдем свидетели на Неговото възкресение. Където и да бъдем. In country after country. Държава след държава след държава. Or let me tell you of another Muslim country. Нека ви разкажа за още една мюсюлманска страна. This is about 3/4 of the way down Africa on the right. На 3/4 долу горе в континента Африка се намира в дясно. That's in the east. На изток. It's the country of Mozambique. Това е държавата Мозамбик. It's one of the poorest countries, if not the poorest in the whole world. Една от най-бедните държави, да не кажа най-бедната в целия свят. And in the past 15 years. През последните 15 години. More than half the nation. Повече от половината от нацията са били спасени. Алелуя. Amazing move of God. Удивително действие на Господа. Something like 10,000 churches started. Нещо като около 10 000 църкви са били стартирани. Many, many healings. Много, много изцерения. There are so many resurrections from the dead. Има толкова много възкресени от мъртвите хора в Мозамбик. That they have lost count. Че вече не могат дори да ги преброят. It's somewhere between 300 and 500. Между 300 и 500 твърдят, че са. And so they have had a rule. И имат едно правило. Somebody must be dead for at least 6 hours. И правилото е, човек трябва да е бил мъртъв поне 6 часа. Or you cannot claim they were raised to life. Иначе не можете да твърдите, че случилото му се е било действително възкресение за живот. Because that is the church's life. Защото такъв е живота на цялата църква там. Jesus said, "Go and heal the sick." Исус казва, идете и изцерявайте болните. Raise the dead. Възкресявайте мъртвите. Find some dead to rise. Намерете мъртъвци, които да възкресявате хора. You see, wow, the poorest people. Най-бедните хора. Have this amazing faith in the resurrection. Изпълнени с удивителна вяра във възкресения Исус. The resurrection and the life. Защото и днес той продължава да бъде възкресението и живота. I was in India once. Бях в Индия един път. A pastor's conference. На една пасторска конференция. And the pastor comes up to me. И дойде пасторът при мене. And he said, "Hello, I'm Pastor John." И ми каза: "Здравей, аз съм пастор Джон."
I was dead for 3 days. Три дни съм бил мъртъв, обаче Исус Христос ме върна към живот. Wow. Леле. I know the man who prayed for him and he was raised to life. Аз познавам и човекът, който се е молил за него и Бог го е възкресил в живот. And this Indian man has started something like 500 churches. Този индиец е започнал може би около 500 църкви. In Indian villages. В индийски села. All over the area, spreading out. Регион са се разпространили. Wow. Hallelujah. You see, our Jesus is alive. Вижте, нашия Исус наистина е жив. And he does have all the power. И на него наистина принадлежи всичката власт, както на небето, така и на земята. And he can do just what he pleases. И той може да направи всичко, което му е угодно. In the lives of people. В живота на хората. He loves to heal people. Защото той обича да изцелява хора. I've not found any church or any nation. До сега не съм попадал нито в църква, нито в държава, where Jesus does not want в която Исус да не иска да изцелява болни хора. It's really quite fun. Доста е забавно. Last night there was a man who Снощ имаше един човек, който дойде. His sight was very bad. И много лошо виждаше. And so he had to be helped up to the front. Затова трябваше да му помогнат да го доведат напред. And the pastor and the pastor's son. Пасторът и синът на пастора. And two children prayed for him. И още две деца се молиха за него. And after that he could see so much. След това той можеше да вижда много по-добре. Now, I did not pray. Не бях аз този, който се молих за него. Because I did not want people to have faith in me. Защото хора, аз не искам хората да вярват в мен. Oh, they must have faith in Jesus. Те трябва да имат вяра в Исус, който е възкресен от смъртта. And then there was a lady who came. Имаше и една жена, която също излезе напред. She, with great difficulty. И тя така доста трудно пристъпваше. She'd had a stroke. Беше получила удар. And we prayed for the her brain cells that had died. Помолихме се за мозъчните клетки, които са буквално били унищожени след удара. Jesus healed her. Исус я изцери. And she could walk easily. И тя можеше да се върне обратно на място си, ходейки с лекота. It was the translator who prayed for her. И беше преводачът, който се молеше за нея. Yeah. She comes to this church. Тя идва в тази църква. You see, we have this wonderful living Savior. Вижте, ние имаме чудесен жив Спасител. And as you think of the resurrection of Jesus. И когато си помислите за възкресението на Исус. It's all about Jesus being alive. Всичко опира до това, че Исус е жив и днес. And he's conquered the fear of death. И той е победил страха от смъртта. And Jesus said, I am the resurrection and the life. Исус казва, аз съм възкресението и живота. Whoever believes in me. Всеки, който повярва в мен. Will not perish. Няма да умре. But they have everlasting life. Но ще живее вечно. Well, so that our life doesn't end. Господ казва, че нашия живот не приключва, ако ние вярваме в Исус. Yes, these old bodies, да, тези стари тела може и да умрат. But we got to be with Jesus. Но тогава ще бъдем с Исус в небето. Благодариме ти, Исус, за това, че ти възкръсна от смъртта. За това, че ти плати цената за нас. За да можем на нас да ни бъде простено и да ни бъде предоставен нов живот. За това днес искам да попитам. Има ли такива хора, които са на това място и са готови да кажат, аз искам да бъда последовател на Исус. Yes, that's for me. И ако има такъв човек, който да каже, да, аз искам да последвам Исус, аз искам да приема Исус, ще го следвам където и да ме води. Няколко човека вдигнаха плахо ръцете си. Има ли други, които искат да кажат, готови сме да предадем живота си на Исус и да го следваме? Okay, well, let's stand up, shall we? Нека тогава да се изправим всички. И ще се помолим заедно. I would love it if you all pray together. Много бих искала, ако всички заедно с мене повтаряте. As well as those who put their hands up. Заедно с хората, за да подкрепим тези, които вдигнаха ръце. Unless you don't want to be a believer. Освен, разбира се, ако не желаете да бъдете вярващи. Okay. Няма проблем. One day you will. Един ден така или иначе ще ви се наложи. So I do not want to pressure you now. Но днес не искаме да ви притискаме. Jesus said, count the cost. Count the cost. Are you willing Исус казва, преценете каква, колко ще ви струва и вземете решение дали сте готови, желаете ли да ме последвате. Защото цената е много висока на това да променим живота си и да последваме Исус. So let's pray. Затова нека се помолим. Oh, Lord Jesus Christ. Господи Исусе Христе.
Oh, louder, come on. Lord Jesus. Моля ви по-високо. Господи Исусе Христе. Господи. Thank you, you died for me. Благодариме ти за това, че си умрял за нас. Thank you, your blood was shed so I could be washed clean. Благодаря ти, че кръвта ти се проля, за да бъда аз изчистен. Thank you that you paid the price. Благодаря ти, че ти плати цената. So I can be, за да мога аз да бъда опростен. Thank you that you благодаря ти, че ти възкръсна от смъртта. And one day I shall see you face to face. И един ден ще те видя лице в лице. And now I want to give my life into your hands. И сега искам да предам живота си в твоите ръце. I want to turn from all sin that I know is wrong. Искам да се отвърна от всеки грях, който знам, че е нереден. Jesus be my Lord, be my Savior. Исусе, бъди мой Господ и Спасител. Fill me with your Holy Spirit. Изпълни ме със Святия си Дух. So that I may follow you and serve. За да мога да те следвам и да ти служа. All the rest of my life. През всичките дни от живота си. Amen. Амин. He is alive. Той жив. Yes. Халелуя. Oh, amen. Okay, pastor. Пасторе. Now when we come to the pray for the sick. Когато започнем да се молим за болните. Yes, I love praying for the sick. Аз много обичам да се моля за болните. But I don't want to do all the praying for the sick. Но не искам аз да съм единствения, който да се моли за болните. I would like others to come and help. Искам да имаме екип, други хора да дойдат да ми помогнат да се молим заедно. Because it's Jesus who's the healer. Защото Исус е изцерителя. Okay. Алелуя. Алелуя. В следващите няколко минути ще дадем възможност на всеки един, който желая да се молим за него, без значение каква е нуждата, да заповяда. Аз искам да направим нещата така. Ако си тръгвате сега и не оставате, просто запомнете, че богослужението не е свършило, а ти първа започва днес. Амин. И то продължава във всяка една минута. Без значение дали ще спортуваме, дали ще почиваме, дали ще строим, боядисваме нещо, готвим или каквото и да правим днеска, нека наистина във всичко Исус Христос да бъде прославен. Амин. Така че може да се чувствате свободни да си тръгнете сега, може да се чувствате свободни да останете на това място и да се молите там, където сте. И ако имате нужда от молитва, да дойдете напред. Но тъй като ще се молим, ще помоля всички останали, които си тръгват или остават тук, да бъдат тихи. Благодаря ви. Заповядайте напред всички уния, които искате да ви се послужи по някакъв начин с молитва. Останалите Бог да ви благослови. Просто ще превърнем това място в молитвен алтар и ще помоля останалите или за тишина, или да излезете навънка, да си говорите и да общувате. Искам да помоля всички ръкоположени презвитери в тая църква да дойдат да се молят. И затова хората отпред да нямат очакване дали пастор Крис или аз или някой друг ще се моли за тях. Искам всички, които са ръкоположени служители, да дойдат тук отпред при мене и да се молим. Иван, Тошко, Коко, всеки един. И в крайна сметка очакването ни да бъде от Господа. Така ли е? Алелуя, слава да бъде на Господа. Нека се молим. Ако има някаква музика, така тиха и нежна, която да ни пуснете, но не много силна, за да може да общуваме с хората и да се молим за тях. Нека се молим индивидуално за хората, да им бъде послужено. След като се помолят за вас, ще ви помоля да седнете на местата си, за да знаем